Здравейте! Намирам се отново в кантората на адвокат Хулио Естрада и днес искам да поговорим за една конкретна тема. Много от вас ни запитаха относно какво е автономно, какво е СН. На български това са едноличен търговец и дружество с ограничена отговорност. И така, сега ще говорим за това с самия специалист. Ще задам някои въпроси, които смятам, че биха ни интересували всички, включително и мен, и да видим какви са отговорите. Какво общо като за начало, може да се каже? За начало просто мисля, че трябва да се обясни какво, защо има така толкова фигури в търговията и каква смисъл има да има толкова фигури. Значи в търговското движение може да се действа по различен начин, в зависимост от възможностите на търговците и на тези, които искат да участват в него. Може, например, човек да има пари, да има собственост или да има някакви знания, но това не е достатъчно, за да се започне някакъв вид бизнес. Затова се обединяват няколко личности, някои или капитал, за да се започне този вид. Това е в случай, когато искаш да направиш малко по-сериозна фирма. Да. Че не е достатъчно само да имаш ентусиазъм и умения. Трябва да имаш капитал, трябва да имаш сътрудници. Така. Например, може един човек сам, който да решава, че има достатъчно пари или знания, за да се започне сам. И в този случай ще говорим за едноличен търговец. В Испания се говори за персона физика. Това е човек, който сам действа в търговията. Така наречения автономно на испански. Автономно това е връзка, която има с социалната сигурност. Автономно ще бъдат всички търговци, които работят за себе си. Означава, че ако човек има, например, гражданско общество, има ограничено отговорно дружество, също така ще трябва да бъде автономно, ако иска да работи в своята фирма. Значи всички търговци, които работят в своята фирма, са и автономно. И автономно. Не могат да работят, което сказвам тук в Испания, по куента ахена. Не могат да работят за чужда сметка, а работят за себе си. Ясно, да. Значи, ако се обединят двама, трима, човека, които искат да работят заедно. Те първо трябва да минат през стъпката автономно. Така е. Еднолична търговец. Добре. Да говорим тогава за процедурата по регистриране, така с някакво думи. Лесно ли е? Какви са стъпките? Лесно е. Трябва да се следят стъпките. Трябва първо да се ходи в Асиенда. Асиенда на български това е данъчното. Там трябва или едноличният търговец трябва да отиде, или от фирмата, която се направила, трябва да отиде този, който ще действа, ще работи в нея. Ако ще работят двама или трима, трябва всичките да се направят арета. Трябва да се регистрират. Да се регистрират. Така, дай да говорим първо за едноличният търговец. Да. Едноличният търговец трябва да отиде в данъчното, трябва да попълни модел 036 и 037 и там трябва да обясни какъв ще бъде обекта на неговата работа. Например, ще направи, не знам, бар. И отваря бар, найема място, иска да започва да работи, няма да прави... Сам ще работи, той трябва да попълни този документ и в данъчното с тези два модела. И после трябва да отиде в социалната сигурност и там да направи, да се регистрира като автономно. Тези са двете стъпки, които трябва да води. Здравно осигуряване, да. В автономното вече му признават и здравни осигуровки и всичките права, които има автономно. А ако става дума за СЛ, това е ограничено отговорно ООД, поне един от партньорите, може да бъдат всички или някой от тях, ще трябва също така да отиде и да стане автономно. Не може да се наеме за чужда сметка човек, който е партньор в определената фирма, в СЛ или в СЛ
професия. Означава, че всички, които работят, ако са и партньори, трябва да, да са от това. Да, добре. Регистрира се в Асиенда, Сегуридад Социал, нещо друго. Счетоводството, може ли сам, като цяло този процес може ли сам да се може да сам някой да, се да е препоръчително да се обърне към професионалист? Не е препоръчително да се обърне към професионалист, но не е задължително по закон. Човек може сам да води своите неща. По интернет да подаде молба. Да. Може по интернет да подаде молба, може по интернет да пуска всичките. Всеки 3 месеца трябва да се пускат едни информации за дейността. Но, отчети, като отчети. Да, но може да го направи сам човек, без да няма адвокат или счетоводител. Така, въпроса може да възникне защо да направим SL, това е OED, и защо да не стоим като самостоятелен търговец. Не само е поради това, че сам човек му е по-трудно да има тези икономически възможности. ООД има намаляно, това означава ограничена отговорност. Отговорността на SL, ООД, е в Испания до 3000 евро. А ако е едноличен търговец, неговата отговорност е за всички негови средства. Другото, което искам да кажа, е да се формира и да се установи SL, това е ограничено отговорно дружество, трябва да се отиде при нотариус и да се подпише договор, нотариален акт, в който трябва да се забележи кой е партньор, какъв е капитала на дружеството и какво име има дружеството, защото за да се признае име на дружеството, трябва първо да се регистрира, да няма нищо същото име и едни такива условия, които трябва да се изпълнят и нотариусът трябва да направи акт за това. Да, адресна регистрация за дружеството SL, предполагам, че е задължително, но да. За автономно, задължително ли е да имаш адресна регистрация, примерно един фотограф? Задължително е да има адрес, но този адрес може да бъде и неговата къща. Личен адрес. Не е необходимо да има офис, да има... Не е необходимо. Просто трябва да има един адрес, където получава писмата. Да, казваме, че ограничена отговорността на ограниченото дружество в Испания е до 3000 евро. Това означава, че ако се случи нещо, тази отговорност е до тази сума. Ако SL купува определени неща, вещи за повече пари, длъжността е ограничена до 3000 евро. А в случай на едноличен търговец, тази отговорност не е ограничена. Тоест, ако се случи нещо, едноличен търговец може да му изискват цялата сума, която може да е повече от 3000 евро. Да. Това е хубавото, което има SL. Лошото, което има SL, е, че данъците, които се плащат в SL, са в фикс 35% от бенефициите, как на бъде? Печалите. 35% от печалите. А в едноличен търговец, когато той печели, влиза в неговото декларация на рента, на данъчна декларация в годината. Така че той може да плаща много по-малък процент или въобще да не плаща, ако няма големи, ако не е печели много пари. Значи, че в зависимост от дейността е по-интересно да се работи като едноличен търговец или да се работи като SL. Другото, което може да се обясни, е, че тази ограничена отговорно, това ограничено отговорно дружество, когато се прави с малка сума хора, приятели, може да донесе после проблеми между приятелите. То на всяка където има пари, може да има и проблеми между приятелите. Не, става дума, например, се прави... Юридически проблеми. Не, за такива става дума, например,
Двамата слагат половината от парите, означава това са 50%. Един мисли едно, другия мисли другото и не се знае какво трябва да се прави за това. SLE в 50-50% е дава големи проблеми. Затова е съществува също така е фигурата еднолично ограничено отговорно дружество. Това означава, че един сам човек може да направи ограничено дружество. Той ще плати данъците като ограничено дружество, ама ще бъде само един човек. Само не трябва да има и партньори. Това на испански как е? Е Sociedad Limitada Unipersonal. Само една. Да. Един човек. А на български е еднолично ограничено отговорно дружество. ЕОД. Това е българското ЕОД. И в случая това ли е по-добро от еднолично дружество? Еднолично дружество. Зависи дали от всеки. Просто няма партньори човек, ако не иска. Има който не иска да има партньори, защото партньорите помагат, но също така това е източник на проблем, може да бъде. Има който иска да прави, да получава ситуацията на ограничено дружество, но иска да бъде сам. Означава ли, че данъците също ще бъдат 35%? Данъците ще бъдат като дружество, като юридическо. Значи, това може като отрицателно да го кажа, защото положително е, че нямаш сътрудници, че имаш ограничена отговорност до 3000 евро, да. Но плащаш 35%. Да, но може да бъде, в зависимост от сметките на фирмата, може да бъде по-интересно така. Защото едноличният търговец неговите данъци, ако получава много пари, се увеличават. Това е постепенно. Да, може са право пропорционални. Да, и може да стигна до 35%. Да. Така че зависи. Фигурата, която ще се вземе, ще зависи от самата дейност. Добре. Като разлика и прилика, това е което можем да кажем към момента. Виждам, тук сме записали относно болнични, майчинство, паро, какво може да се да, от началото на 2015 година, защото преди това автономото е автономно, нямаше никакви права, в разлика с работниците за чужда сметка, сега се признават определени права, повечето от такива права се признават и на автономно. Все пак трябва да се изпълняват определени изисквания. Има право автономно, например, има право на майчинство, има право на болнични, има право и на паро, но трябва, както казвам, да се изпълняват изисквания, които зависят, например, от колко време минимум е бил като автономно, колко време е плащал своите осигуровки, трябва в момента, в който иска тези помощи, трябва да не дължи никакви пари на социалната сигурност и трябва да изпълне един определен срок. В случай на майките е 180 дни, а в случай на парото е една година минимум. Да. Могат да се намерят условията по интернет, ако иска да се търсят, е много лесно да се намерят. Какви условия са да, за да се дадат? Да, ще оставим линкове на испански език с повече информация, с моделите за регистрация и разбира се въпроси за повече информация по-детайлно. Това са основни насоки. Може да ни изпращате вашите въпроси, ще ви свържим с адвоката и се надяваме да бъдем в помощ.